Смърфовете. Смърфията пристига в селото. Късно през нощта е, а в къщата на Гаргамел още свети. Какво ли прави този стар магьосник по това време на нощта? Синя кал и на крокодил сълзите, език на змия и на лоша птица ушите. Всичко в гърнето бързо слагам. Този път ще ги пипна. Този път няма да ми избягат малките сини твари. Гаргамел е заед с отвара, която да му помогне да улови смърфовете. На следващия ден всички смърфове се трудиха в гората. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, смърфуваме. Ла-ла-ла-ла-ла. Събират заедно храна за зимата. Жълъди, кестени и лешници. Един от смърфовете полека се отдалечи от останалата група. Той чу някого да плаче горчиво. Мрън, мрън. Видя странно създание да седи на един камък. Коня си ти? Попита смърфът. Аз съм смърфката Смърфията. Наистина ли? Никога не съм виждал смърфка преди. Защо плачеш тук? Аз съм сама и няма къде да отида. Искаш ли да дойдеш с мен в нашето село? Попита смърфът. Благодаря ти, но съм ужасно уморена. Можеш ли да ме пренесеш до там? Добре. Смърфът хвърли смърфката на рамо като чувал с картофи и потеглиха. Пристигането на Смърфията преобърна селото на смърфовете с главата надолу. Всички смърфове се бутаха и ръгаха около нея, за да могат да я видят по-добре. Те бяха запленени от нейното красиво лице, изтънчен гласец и забавните й катрички. Смърфията поиска къщата й да изглежда по-различно. Смърфовете се очудиха на нейното желание, но тъй като тя бе много тъжна, решиха да й помогнат. О, не! Смърфията беше шпионка на Гаргамел. Старият и зъл магьосник я беше създал. Но смърфовете не знаеха това. Тя използваше огледалцето си, за да говори със своя господар. Плени сърцата им, тогава те ще направят всичко, каквото им кажеш, нареди Гаргамел. Но това бе по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Смърфовете искаха Смърфията да се чувства добре дошла, но те не й се доверяваха. Един ден Смърфията покани всички смърфове от селото на пикник, но смърфовете наистина не искаха да отидат. Смърфията чака смърфовете. Никой не идваше на нейният пикник. Никой с изключение на Смешко. Подарък специално за теб. Бум! Кутията гръмна в лицето й. Какъв гаден номер! Възмути се Смърфията. Смърфията бе много ядосана. Тя знаеше, че няма да успее да плени сърцата на смърфовете. Време е за действие, помисли си тя. Смърфията слезе до бента на реката. Гаргамел щеше да бъде доволен, ако тя наводни селото на смърфовете. Лакомчо беше сам самичък на бента. Пърхайки с мигли, Смърфията каза: Виж, смърфобентът е толкова красив. Но какво правите, когато водата стигне до върха на бента? Тогава отваряме шлюза, за да намалим нивото на водата. Ще ти дам парче торта, ако ми покажеш как да отворя шлюза за изпускане на вода. Добре, но ще го отворим само мъничко, отговори Лакомчо. Лакомчо издърпа лоста и водата започна да се излива. Но когато поиска да затвори шлюза, за да спре водата, Смърфията грабна лоста с две ръце и му попречи. Какво си мислиш, че правиш? Да не искаш да наводниш селото на смърфовете? Надвика рева на водата Лакомчо. Да, изкрещя Смърфията. Точно това искам да направя. Водата преля. Реката излезе от коритото си. Само за миг водата потече към селото на смърфовете. Смърфовете се разкрещяха. Помощ! Бентът преля! Реката ни наводнява! Лакомчо и Смърфията се бореха над лоста. Изведнъж Смърфията изгуби равновесие и падна в буйните води. Водата веднага я понесе напред. Тя извика за помощ, но никой не я чу. Няколко смърфа наблизо видяха Смърфията да се бори с водата. Веднага направиха силна смърфоверига и издърпаха Смърфията от опасните води.
Смърфовете успяха да затворят шлюза и да спрат наводнението. Тяхното село отново бе в безопасност. Татко Смърф се обърна към всички смърфове от селото. Смърфията трябваше да бъде наказана. Той я попита: защо искаше да наводниш нашето село? Смърфията беше по-тиха от Мишле. След това тя избухна в сълзи. Не знам какво да кажа, хълцаше Смърфията. Всички сте толкова мили и любезни с мен, но трябва да знаете, че ме създаде старият лош Гаргамел и ме изпрати тук нарочно, за да ви напакостя. Смърфовете вече не бяха гневни. Те започваха да съжаляват нещастната Смърфията. Татко Смърф каза: може би ще мога да смърфоизмисля нещо. В своята лаборатория татко Смърф потърси специална смърфоотвара в своята магическа книга. Чудодейната отвара изпусна облак мистериозна пара и мъгла около тъжната Смърфията. След дълго чакане, татко Смърф излезе от лабораторията си. Добри новини, проработи. Еха, Смърфията сега беше още по-красива. Всички смърфове веднага се влюбиха в нея до уши. Смърфовете се събират около Смърфията. Те носят букети с цветя за нея, а Смешко й носи още един подарък. Всеки смърф се стреми първи да стигне до новата Смърфията. О, не! Мърмори си татко Смърф. Новата Смърфията е още по-голяма беда от старата.